хора. Първо, искам да не съм се апдейтнал Clash of Clans. Първо искам да може би се чува страничен шум, но просто няма как гледам София да и нощ. Опа. И сега само да се апдейтнем Clash of Clans. Так. Ето ви са кобори. Ще ви кажа тъкмо, че ще се върна, когато се актуализира много. Ето, че стана. Така. Охо. За Коледа, мале, пекате, какво се направили. Картинката не я бях виждал. Хайде да я зареждай. Хайде дей. Така е, когато се апдейтват неща. Айде бе. Ей, разкеле. Някой ме натакува. И направо са ме изяли. Охо. Кое е това, бе? О, има ново. Какъв толкова. Да. Я да ги видим. Охо. Колко яко. Се получили. Така. Първо. Нека да атакнем. Просто чисто всеки един куп от базата. Майко, ще му бая си чиста. Мале. Направо сме разбили. Джембокс и това, мале, колко трябва. Има нещо апгрейдвам, да, освен балоните. Аз лайтинг без това не го ползвам. Безполезен ми е. И се удря. Да, сигурно. Това не е малко. Мале, когато си изчиста нещата, ще се върнем. Така, изчистих всеки един буклук от моята база и нека първо да. За жалост. Лив, да. Така. Да, това е. Ето. Мале, какво ще ми направя? Дора. Така и нека да атакнем това нещо, което чакате от 10 милиарда години.
Не. В смисъл ресурс не ми харесва. Голдо беше добре тук. Не. Хайде де. Добре, когато... Ето тахала мога му взема. Някакъв ресурс. Аз искам да взема, всъщност съм там. Знаех си, че има Тесла. Бой от Джайанти. Бой. Бой. Мале, дано нищо направи. Добре се получава. В смисъл, взехме там хора. Влязох вътре. Какво ще се иска? Мортала да не ме цели. Едно Дарк дали ще взема. Зависи къде е Дарк. Не взех. Айде. Добре. Имам си и бонус. Не съм си сложил да ми се прави армия. Ужас. Не, явно армия. Имам бе. Дай още малко. Да, така. Бе пак трейн. Нека ми се прави. Това следващото, нали? Да. И нека да разгледаме след 41. Лидер. Охо, толкова на него вливаме. Да, това е един приятел. Охо, хогове. Какво толкова е? Само хогове и магове. Барберен Кинг на първи. Колко има в 2086. Само да ми се заради армията, смисъл ми се направи и ще атакна някой. Още 4 ачарки. Всъщност събираме за 6-ти анхал. Мога да дам джемове на не. Не обичам да харча джемове, защото мога да си купя. Къде е бе? Ето тази прелест. 4-ти билдър. Което на мен много ми трябва. Марин Бос Габи. Коки. Малко под коки са. Та армия няма ли се направи? Разглед. Така. Всъщност, когато намеря, ще се върна. Така, намерих нужното нещо за мен и това е голда. Мисля, пробия от тази страна. Така. Тук. Да видим дали има нещо. Има ли нещо в кланкаса? Това е много важно. Нищо няма. Да. Чакай, нека си бие. Браво. О, брейкър, така. Моля, гигантите летят. Това не е хубаво. Давай, голда. Трябва ми голда. Нищо друго не ми трябва. Не по елексир колектора, бе. Не, бе. Кати тъпите арчарки някой. Някой понесе малко. Охо, даже взех една. Дали ще го взема на 100%?
Не взема 100%. Поне 2 звезди. Мисля, че ще взема. Би трябвало да взема, да. Може да... Добре. Не си я сложил нищо по ъглите. 33 купи. Доста лут взехме от тази атака. Хареса ми. Само. Те 82 голд с и 82 голд. Трябва. За 6. Давай, аре, прави се, де. Аре, аз прави се. Перфект. 85 000 бонус даже ми. Аз съм доволен. Трябват ми 75 000. Ужас. За тази база, защото не ми трябва толкова трупи. Трябва ми по-скоро дефенс да си паза голда. То повечето голд ми е... Не. Това е тук. Сега, едно доста важно нещо. Трябва да се апгрейд на мините. Защото това не е на... Пети, това става пети, това става четвърти. Това си е пети. Добре, един билдър си запаза. И това ще бъде от мен. Дано да ви е харесало. И... Чакайте. Ти какво правиш на пъпката, бе? Ще я отровиш ли, бе? Ти иначе няма ми да даде елексир, бе. Не знае. Опа. Къде спиш, бе? Маймун. Оп. Не бе. Какво спиш тук, бе? Добре, това ще бъде от мен и доста.